приятели! Добре дошли на всички! Радвам се, че сме заедно и то в обновената ни зала. Това е вече зала за културно-образователни дейности и събитието се провежда в рамките на дейност активиране на културни и творчески общности по проект Полюси на иновации в селските общности от Програмата за развитие на селските райони. Благодарим на програмата, благодарим на местната инициативна група Бяла Слатина за това, че така се преобрази нашата зала, която беше читалня и ще се използва за такива събития. Събитието е и под рубриката Автограф за вас, които срещи, знаете, че провеждаме традиционно с различни творци на изкуството, на културата, на науката. И днес имаме честта и удоволствието при нас да гостува нашата съгражданка Малинка Димитрова. Малинка Димитрова е тук от Бяла Слатина. Тук са нейните корени. Тук тя е идвала в библиотеката и няма да забравя първата среща с нея, когато още учеше за бакалавър библиотечно-информационни дейности в Великотърновския университет. Така се ровеше Малинка по цял ден из каталозите. Толкова интересно и беше, че на мен ми беше чудно какво толкова търси. Но имало е какво да търси. След като е завършила библиотечно-информационни технологии, завършва балканистика и медии и реклама, магистратура в Великотърновския университет Свети Кирил Методий. След това защитава докторска дисертация през 2015 година към факултета по журналистика и масова комуникация на Софийския университет Свети Климент Охридски. Работила е в книжарница за академична и университетска литература, 9 години в областта на маркетинга, рекламата и разпространението на университетски заглавия и автори. Била е ръководител отдел координации и връзки с обществеността на Университетска библиотека Свети Климент Охридски. В момента е преподавател в катедра журналистика и връзки с обществеността на Великотърновския университет. Има много публикации в областта на историята на книгата, академично и университетско книгоиздаване, издателски бизнес стратегии, практики, рекламни стратегии и други. Тук при нас тя е като председател на Сдружение за изкуство и наука 21, чието председател на Сдружението от 2021 година и като съавтор на книгата, която ще имаме удоволствието да се запознаем и тя да ни разкаже, Светска София между две войни. Радвам се да кажа добре дошла и на госпожа Людмила Антонова, наша приятелка също на библиотеката на читалището, много обичана преподавателка в училището в Климент Охридски, която тя ще ви разкаже за книгата повече и така, че ви оставям в ръцете на двете дами. Добре дошли на представянето на книгата Светска София между две войни. С Малина ме свързва едно приятелство, което започна в миналия век и продължава и в този век. А когато нещо е толкова дълго, в 2 века, разбира се, че е ценно и се е доказало във времето. Тя първоначално, когато разказваше за книгата и какви са и идеите, аз си признавам, че не разбирах откъде идваше този пламък в очите й. С такова настървение разказваше какво е намерила, в кой архив, какви нови неща е открила, че за мен беше и любопитство, и предизвикателство да видя най-накрая този продукт. И първото нещо, с което свързвам книгата на Малина е с думата откритие.
А в 21 век има все по-малко неща, които могат да бъдат открити и да ни изненадат. И когато четеш тази книга, тя наистина е откритие. Първо, защото в нея ще намерите неща, които в учебниците по история въобще ги няма. Това е прекрасна книга за любителите на историята, защото, както Вапцаров казва в стихотворението "История", обикновено в историята остават великите с делата си, а обикновените хора нямат място. Следващото нещо, което ми направи огромно впечатление от тази книга, когато я прочетох, беше трудът, който е положила Малина за участието и съставянето на книгата. Това е много голям труд, много търсене, много намиране, подбор и нещо, което за мен е още по-важно. Как да отсееш от огромната информация, кое трябва да остане и кое трябва да бъде излишно. Как разбираш кое е излишното. Така че пак ще се повторя и ще кажа, в времената, в които като че ли не са много трудещите и ценящи труда, това, което тя е направила, е огромно. Не само с книгата, а с изложбата, която ще можете след малко да разгледате. И третата думичка, с която свързвам книгата на Малина, е цел и общност. Две думички. Разглисвайки книгата и разбирайки как са изградили София, която изглежда сега, по този начин, по който изглежда сега, стигнах до извода, че всъщност една общност става силна тогава, когато има цел. И когато тази цел е близка до сърцето на всеки един и всеки по някакъв начин открие себе си в нея, тогава се раздаваш максимално с възможностите, които имаш. И наистина е било и чест, и отговорност за всички онези, които са помогнали да се изгради столицата в такъв вид, в който я познаваме сега. И това са хора, които са тръгнали и от провинцията, това са хора, които ще четем в учебниците по история или в литературата, ще четем за тях, но всъщност всяко едно тяхно действие е допринесло за сегашния облик. Книгата е романтична, защото ни връща в едно време, в което хората са смятали, че трябва да работят, че трябва да правят нещо и че трябва всичко това да е в името на в благото, в името на една обща цел и на нещо, което виждат, че направейки го сега в настоящето, ще има бъдеще. Ще си позволя само да кажа едно нещо, тъй като Малина след това ще ви представи много любопитни и интересни неща, които е открила в различните архиви. Ще ви позволя да ви кажа едно нещо, което също ми направи голямо впечатление, че нищо от това, което сега смятаме за ново, не е наистина ново. Всъщност то е добре забравеното старо. Един български автор, той се казва Людмил Стоянов, пише за столицата. Ама вижте, че това е актуално и до днес. Ето и гордата хубавица, за която бленуват всички млади сърца в глухите, изгубени в чернозема и потънали в кал села, обжегнати от пламъка за нещо по-ново, по-непостижимо. И само в рамките така на шегата мога да ви кажа, че ако прочетете книгата на Малина, спокойно 2000 лева в Стани богат са ваши, защото вече съм била свидетел и съм вкъщи съм успявала да спечеля тези пари, като знаех коя е Пелагия Видинска и още други личности, за които няма откъде да разберете. Аз съм до тук и давам думата на Малина, за да ви представи страхотната книга, в която участва. Благодаря, госпожо Берова, колеги и приятели от читалище Развитие. Благодаря ви за радушния прием и за организацията. За мен тази среща е малко по-различна и е изключително емоционална. И се извинявам за вълнението, но в залата има много близки мои хора. Благодаря ви, че сте тук. За мен е наистина важно. И за да овладеем емоцията, Ицо, моля те да пуснем това клипче, преди да продължим. Преди стебели, селата цели, и ти хоронят светли сълзи в нощта. Прости, онели, прости навеки, прости, едничка моя радост на света. Сърце сямено, не да я чака, живее без слънце, живее в мрака. Не дей съгува, не дей сънува, не дей са нея спомня нивга веч.
са цели и тихо ронят светли сълзи в нощта. Прости, онери, прости навеки. Книгата излезе в края на 21 година и нямаше среща с потенциалните си читатели, защото все още имаше пандемични мерки. И сега това турне, то звучи като оксиморон, книга и турне, но наистина може би вече е 10-та среща с бъдещи читатели, която осъществявам. Е реално и така първа среща с публиките. Кое е по-нетрадиционното в книгата? Самото представяне, цялата изложба, която виждате и зад вас, това всъщност е материал, емпиричен материал, който не успя да влезе в книгата. Нямаше как, защото обема нарасна. И затова миналата година, когато Национален фонд култура пуснаха тази програма разпространение и конкретно за малки населени места, реших, че е време да направя нещо за книгата, за представянето и всъщност още едно нещо, като човек, който от години наред работи в областта на срещите с автори и организирането на подобен тип събития, винаги съм смятала, че те имат нужда от промяна в начина на представяне, чисто професионално. Смятам, че аудиторията може да бъде провокирана и може да й бъде предоставена максимална информация, така че да се потопи в епохата, във времето, в проблема и всъщност чрез Фонд култура, освен срещите и посещенията, изобщо пътуването ни в България, мога да промотирам и тази идея. Кое е на традиционното? И аз ще започна малко отзад напред. Виждате, че на изложбата има сканирай. Разбрах, че тук има интернет, т.е. или просто заредете мобилните си данни след това, сканирайки кодът, разбира се, QR кода, той ви препраща или към сайта, където ще прочетете допълнителна информация върху темата, върху периода, или ще ви препрати към подкаста, който със съпруга ми правим Светска София. Ще да научите за историята на кино Влайкова или да речем първата галерия в България, Тръпковата галерия, или някъде ще ви препрати към някои от литературните пазели, които сме подредили. Така че сама по себе си изложбата върху тези винили има още допълнителна информация. И смятам, че допълва съдържанието на книгата. Що се отнася до съдържанието на книгата, тя е от в житейски план от софийския ми период и затова темата е София. Мислим, че знаем всичко за София, но винаги се оказва, че има нещо, което е непознато, нещо, което е неоткрито. Аз и Румяна работим много с архиви. Така че имахме щастието да намерим в Държавен архив един превъзходен спомен на Петър Каназирски, който влезе в основата на книгата. В този спомен, който е непубликуван и непознат до момента, в който ние така нямахме щастието да го открием, той е като една тънка линия, която минава през книгата. В поредица от писма до своя племенник, който живее в Америка, Петър Каназирски разказва за живота в София точно 20-те и 30-те години. Разказва за магазините, за пазарите, за кафенетата, за журовете. Много подробно описва жура. Знаете, това е от френски думата жур на ден, т.е. журфикс. Всяка дама от по-отбраното общество в София е имала такъв журфикс, е давала, подбран ден от седмицата, в който се събират приятелки, и тя може да покаже уредбата на дома си, новия тоалет, домакинските си умения и да обменят малко светски новини. Така че много подробно Петър Каназирски разказва и пресъздава тази атмосфера. Надявам се и ние в книгата да сме успели да я пресъздадем. И когато по много естествен начин се случиха нещата при разпределянето на темите с Румяна Пенчева и когато сглобихме двете части, всъщност си дадахме сметка, че тя е писала за едни типично мъжки топоси. Кафенетата, ресторантите, за царя на шоколада ще може да научите историята. Докато за мен остана една по-женска тема, модата, тоалетите, журовете, разбира се, женските литературни салони и
домакинският печат. На слайда, който виждате, ще ви направя съвсем кратка презентация на моите любими герои от частта, която аз писах. Това са редактор-стопаните, както са се наричали тогава, на двете най-големи домакински издания Пенка и Христо Чолчеви. Това е Христо Чолчев, преди малко на слайда беше Пенка Чолчева, които са редактор-стопани на най-големият женски вестник, Вестник на жената. След малко ще видите и логото, главата на самия вестник. И другото семейство, които са Теодора и Стефан Пейкови. Ролята на женския вестник, изобщо на женският печат, е не само да възпитава в трудолюбие в домакинство на. Домакинският печат през 20-те и 30-те години има една друга роля, която е много по-важна за нас. На страниците на тези два вестника, в началото и след това и други издания започват да копират тази практика, има много големи литературни отдели. Така, на страниците на Вестник на жената на Пенка и Христо Чолчеви, клубът на жените писателки има свои постоянни страници. Жените писателки клубът, ето тук на това табло, след това вие ще видите и снимка точно от Вестник на жената и снимката на клуба на жените писателки. Така че около собствените си редакции, специално Пенка и Христо Чолчеви, създават една страхотна литературна група приятели. За първи път на страниците на техния вестник Елисавета Багряна публикува своите стихове. Елисавета Багряна, между другото, не знам дали знаете, тя временно, за известен период от време, мисля, че за около 3 години, тя е била учител във Враца. Един нелек период от живота й. Но да се върнем към поезията й. На страниците на Вестник на жената тя публикува първите си стихове. Нейната свекърва е била така доста строга и не е одобрявала тези занимания на своята снаха. Налагало се Багряна да ги пише тайно своите стихове, да ги крие под мушума или в някой шкаф и след това тайно да се среща с приятели, които да предават стиховете на Чолчеви и така по този начин те стигат до страниците на Вестник на жената, оттам до женската аудитория и тя е писала под псевдоними Елисавета Б или Е. Белчева. Багряна, псевдонима Багряна идва малко по-късно и Владимир Василев я го дава, големия литературен критик. Теодора и Стефан Пейкови са малко по-светски тип семейство. Те са обичали Теодора Пейкова, изключително образована жена, около 4 или 5 езика е знае, учила е във Виена пиано, била е преводач от, между другото, Пенка Чолчева също, но Пенка Чолчева превежда предимно от руски език под псевдонима Гретхен, докато Пейкова превежда предимно от немски и френски. Романи, женски романи, които дават като премия на своите абонатки. Това е бил един вид жест към абонатките на техните издания. Когато си абониран за цяла година, ти в края на годината получаваш като премия 1 или 2 романа безплатно. Светското семейство Пейкови внасят, те пътуват много по света. Били са едни от най-богатите хора в София, в България, благодарение не само на икономия и домакинство, а на още няколко вестника, които издават, разбира се, отново женски. Теодора Пейкова и двете редакторки, и Чолчева, и Пейкова, имат много книги. Да речем, на Пенка Чолчева, може би много от вас имате в къщата си 555 изпитани рецепти, защото след 1944 година Пенка Чолчева продължава да работи в Наука и изкуство, мисля, че беше издателството, и продължава да се занимава с готварски рецепти. Това, което обаче пропуснах да ви кажа, е една забавна история около запознаването на семейство Чолчеви, преди да станат семейство. Христо Чолчев е имал съратник, който обаче се оказва доста несериозен. Той минава по абонатите, взема парите, но парите не постъпват в редакцията, а някъде изчезват. И в един момент Чолчев решава да го отстрани и да покани Пенка Чолчева, към която така е изпитвал едни много красиви симпатии.
Пенка Чолчева в началото е секретарка, в последствие става негова съпруга. В момента обаче, в който става негова съпруга, той решава да й повери готварският отдел на вестника. И тя е леко притеснена, защото се оказва, че до този момент тя не е била изкушена от кулинарията. И казва, аз така изпитах неудобство, не знаех какво да правя, хванах тефтера и отидах при мама, при леля, при баба, за да записвам рецепти, за да можем да публикуваме нещо във вестника. Но тук има едно условие. Преди да влязат рецептите във вестника, Христо Чолчев е държал да ги опита. И се е налагало Пенка Чолчева не само да събира рецепти, но и да ги приготвя. И всъщност, ако Чолчев е казал добре, тогава рецептата влизала във вестника. Ако не е одобрена от Чолчев, налагало се госпожа Чолчева да променя продукти, да променя теглилки, да променя съответно подправки, докато Чолчев не одобри рецептата. Много бързо се е наложило в редакцията, към редакцията на вестника да си оборудват лаборатория. Така че, защо го казвам това? Защото в книгата, след всеки раздел, има много рецепти, точно от вестниците на Чолчеви и на Пейкови, т.е. можем да им се доверим, те са изпитани, ако не от господин Чолчев, то от абонатките, защото и двата вестника използват един много такъв интересен рекламен подход, като провокират абонатките си да изпращат рецепти в различни рубрики. Било малка поща, било по друг начин озаглавено, но по този начин те поддържат жив интереса на абонатките си и ги провокират още и още да публикуват. Така че рецептите в книгата са изпитани. Освен това, около тази, понеже сме на гастрономическа тема, ще разберете някоя друга забавна готварска история с някои от писателите, но няма да издавам повече от съдържанието. Иска ми се, Ице, да те помоля за Зографови да пуснем съвсем малко за художника на корицата. Художника на корицата е Борис Зографов. Борис Зографов живял активно е творил 20-30-те години. Изобщо семейството има много интересна съдба. Анастасия е неговата съпруга и може би тя ще ви е по-позната като име, защото тя е преводач, тя е полонист. Освен от английски, основно превежда от полски. И най-известната книга, която Анастасия превежда, която мисля, че всички сме чели, това е "Кво вадис на Сенкевич". Анастасия и Борис Зографови се срещат в Софийския университет и двамата са студенти на професор Александър Балабанов. Тук ще видите едно много хубаво, утвърдително част от писмо на Балабанов за това, че Борис може да премине в горен курс. Двамата с Анастасия и Борис Зографови са членове на дружеството Бяло море и след това участват в списването и в издаването на сборника. Между другото, ако не ме лъже паметта, мисля, че този сборник се намира в дигиталните колекции на Софийска университетска библиотека, така че може да го прегледате. Искам да разкажа една малка част от техния живот. През 1927 година Борис Зографов, той между другото е от Македония, той е редактор, карикатурист, журналист. Между другото пише много добри, много хубави пътеписи. Всяко едно от пътуванията си, работих с част от архива му, той е много голям. Всяко едно пътуване той по прекрасен начин го описва. Труден му е почерк, но може би някой ден така да успеем да издадем част от неговото творчество. Всъщност Борис Зографов бива поканен от редакцията на Македонска трибуна в вестник, който е основан от българите, живеещи в Америка, да бъде главен редактор. Борис приема и заминава за Америка. По време на пътуването си с кораба поставя много интересни рисунки, много интересно описание на цялото пътуване. За много кратко време той е редактор. Още през 27-ма заминава, 28-ма година или 26-та заминава, 27-та, така или иначе за по-малко от година той просто отказва, защото неговите възгледи са в противоречие с възгледите на собствениците на вестника. Междувременно Анастасия, те вече са станали семейство, Анастасия отишла при него и започва за тях един много труден в чисто житейски план период. И двамата са без работа. Борис рисува, опитва се да
продава нарисуваното, но не успява, просто защото периода съвпада с голямата криза, дълбоката депресия. Един много малък пасаж ще ви прочета от техния архив, за да усетите времето и изобщо ситуацията, в която са били изпаднали. Илюстрациите, карикатурите, които виждате, те се показват за първи път. Както и за първи път архивни са тази карикатура. Тук има 2 карикатури на изложбата на Александър Божинов, които са дело на Борис Зографов. Но да се върнем на този кратък няколко изречения от архива им. Анастасия какво записва в дневника си? Между другото, докато са в Америка, и двамата водят дневник. Анастасия записва: понеделник. Много тъмен, мъглив ден. Сутринта ми беше лошо. Ходих след обед при хората от съседната улица да им предложа нарисуваната им къща. За 3-ти път отивам. Най-после ги намерих. Отвори ми една госпожа с кърпа на главата през полуотворената врата. Картината й направи впечатление, но като чу цената $5, после $4, отказа да я вземе с думите, че времената били тежки и тя предпочитала вместо да даде $5 за тази картина, да ги даде за бедните. Оставих и визитната си карта с адреса и си донесох картината вкъщи. Тази сутрин имахме само $5 на лице. Това остана от неприкосновения ни запас и той биде прикоснат вече днес. Записвам си тази случка, защото в 4-те месеца, в които се борим с кризата, днес за първи път заплаках поради нея. Имах много обезкуражаващи неприятности през тия 4 месеца, но най-жестока ирония бе днешното отказване на жената да купи картината на Борис за $5, за да ги пазила за бедните. Междувременно, докато Анастасия и Борис имат трудности в чисто житейски план, все още нямат деца, на единия брат на Анастасия, Никола, заминава за Америка. Но за разлика от сестра си и от зет си, които са хора на изкуството, той има доста по-практична професия, той е електротехник. И разбира се, успява много бързо да се наложи, да се устрои там, да изтегли семейството си и дори да помага финансово на сестра си, но така или иначе това са заеми. Никола остава в Америка, Анастасия и Борис се връщат. Анастасия започва вече, раждат се децата им. Анастасия започва да работи към издателството за превод на литература "Народна младеж", мисля, че се казваше. В момента не мога точно, дано да не ви подвеждам. А Борис започва да работи към БТА. Умират в България и по ирония на съдбата, техните внуци, 2 внуци живеят в Америка. Аз съм в контакт с Борис Зографов. Често му разказвам, когато разчита нещо на баба му или на дядо му, преразказвам му какво съм намерила в архива. Той казва: Малина, аз изпитвам неудобство, защото ти знаеш повече за баба ми и дядо ми от мен. Но моите интереси са съвсем различни, разбира се. Така, мисля да спра да говоря, за да не ви отекча. Ясно е, че мога да говоря още, но ми се иска да съм малко по-обрана. Да ви поканя да разгледате изложбата. Заредете си мобилните устройства. Ще чуете някъде на подкаста "Моя глас", гласа на Христо. Ще ви пренесем в епохата. Може, тук виждам ученици. Ето тук на това табло ще ви покажа. След това сме разказали историята на написването на романа "Под игото" с малко любопитни, малко известни факти. И още веднъж много се радвам, че сте тук и ви благодаря, че дойдохте. Благодаря ви. Ако имате въпроси, питайте. Ще се опитам да бъда по-обрана в отговорите. А пребиваването ви в Търново подсеща ли ви за едно такова следващо дело? Да, имам желание. Знаете ли, понякога съжалявам, че денонощието е само 24 часа. И понеже денят ми е много пълен, освен тези
Така имам и други занимания. Разчитането на един архив това изисква време, усилия. Освен това, за да успееш да пресъздадеш съответната епоха, трябва да се потопиш. Това за мен не е проблем. Всъщност кое е интересното, аз живея 100 години назад и светските новини от преди 100 години мога да ви разкажа любопитни, интересни неща. Но новините от днешния ден не бих могла да ви ги пресъздам, просто защото тук само физически може би присъствам. Така че да, Търново също има любопитна история. Има колеги, краеведи, които пишат не такъв тип книги, издават, запозната съм с част от тях, се познавам, те полагат труд за Търново, но защо не и за Бяла Слатина пък да направим една подобна? Нали? На читателите с много голямо уважение и любов от нашия скромен творчески екип. Пожелавам здраве и успехи. Благодарим, Малина. Много благодаря. И пак ви очакваме с нови изследвания, нови... Благодарим. И аз благодаря. Между другото, Благодарим. пропуснах да кажа, че Валя спомена, но наистина още докато учех първото си образование, просто цяло лято бях тук. То беше и като вид практика за мен, защото аз съм практик. Аз за да осъзная нещо теоретически, всъщност първо трябва практически да мине през мен и едва тогава вече теоретически да се обоснова. Снежка е тук, Танчето, Валя бяха толкова първите ми учители в професията и аз винаги съм с изключително специални, топли чувства към тях лично и към читалището като институция. Благодарим. И ние също. И сега няма да сме така насълзени. Ние ти подаряваме, тук има читалищни хроники, Чудесно. която е издадена от читалището. С летопис, историопис също, много богата библиография, много богат каталог отзад и един алманах китка, това е на творци от нашия край. Много благодаря. С удоволствие ще ги прочета. За да не забравяш. Едно Никога. петленце като будител, защото ти си будител. Ти си будител, някъде има такива. Благодаря. Благодаря.